Хей, Хапчужат тук. Това е продължението от последното видео как работи подсъзнанието на мозъка. Затова ако не сте го гледали, ви препоръчвам да кликнете тук, за да го изгледате. А в предпоследното видео, стане 1% хора, които успяват във всичко, говорихме, че нашият ум е като един огромен кораб. Сега, представете си, съзнателният мозък е капитан на този кораб, а подсъзнателният мозък е самият кораб. Кораб могъщ, интелигентен. Капитанът трябва, чрез мисли и действия, да дава на подсъзнанието правилни инструкции, защото подсъзнанието ги изпълнява без значение какви са. И може да изглежда, че ние сме тези, които вземаме решенията, но всъщност подсъзнанието е това, което решава и ни контролира изцяло. Ние се возим на кораба, който ние сме построили. Много е важно да разберем това. Не можем да контролираме подсъзнанието си. Ние можем само да му влияем чрез нови убеждения и използвайки силата на волята да го променим чрез действия. Но тази промяна става в дългосрочен план. Тя настъпва само с репетиции и постоянство. Дори когато капитана желае да смени посоката и да обърне целия кораб, тъй като огромният кораб е набрал инерция и се движи смело напред, ще му трябва време, не кола или мотор. По същия начин нашето подсъзнание е набрало инерция с нашите вярвания за живота и ще ни трябва време да ги променим. В подсъзнанието се съдържат нашите вярвания за живота. Всеки има различни преживявания и оттам различни вярвания за живота. В сърцевината си ние действаме оттам, на базата на тези преживявания. Накратко казано, подсъзнанието не съди, не взема решения, то само реагира. Но ето къде е магията. Когато промениш убежденията си, ще промениш вярванията си. А когато промениш вярванията си, ще промениш преживяванията си. Как точно работи това, ще обясня по-нататък. Сега искам да дам пример за това, как преживяванията ни формират това, в което вярваме и обратното. Например, ти можеш да плуваш, но аз не мога. Логически не те е страх да влезеш надълбоко, а мен ме взема паника, ако вляза в водата и не опирам дъното на басейна или на морето. Ти си плуваш спокойно, защото твоето подсъзнание е безгрижно. То не се притеснява за това как се плува. Просто си знае, че го можеш. Тъй като аз не мога да плувам, в моето подсъзнание няма регистрирани умения за това как се плува. Следователно, то ме държи близо до брега, на безопасност. Единственият начин да се науча да плувам е съзнателно да използвам силата на волята си, за да се изправя пред подсъзнателния страх и чрез упоритост, репетиции и практика да се науча. Чак когато се науча да плувам, това ще бъде регистрирано в подсъзнанието ми и тази дейност ще бъде автоматизирана и прехвърлена на подсъзнателния мозък. Ще действа изцяло там. Или ще се отдавя почти от опита си да се науча. И това ще бъде също така регистрирано в подсъзнанието ми, а следващия път ще ми бъде трудно дори краката да се намокря. Сега, твоето подсъзнание, понеже може да плува от вече, да речем, 20 години, ти даже си забравил какво е да не можеш да плуваш и може да ти бъде трудно да се поставиш на моето място и да ме разбереш. Обратното е и с моето подсъзнание. Аз няма как да те разбера. Аз като не мога да плувам, няма как на логическа основа да разбера съветите, които ми даваш. Да се науча, слушайки и просто е така да скоча във водата. Съветите ти могат да ми повлияят да направя първата стъпка и да започна да действам, но не могат да ме научат директно. Затова съществува израза теория без практика е нищо. Защото трябва да мина сам през практиката, докато подсъзнанието ми регистрира как да се движа краката във водата, как да държа ръцете си, дишането, цялото тяло. Подсъзнанието контролира тялото ми. И между другото, подсъзнанието е страшно добро в това да автоматизира поведения, тъй наречените навици. И е нужно да го прави, за да консервира енергия. А енергията къде е нужна? Енергията е нужна за тялото ни, за мускулите ни. Истина е, че мозъка е мускул и също така е истина, че мисленето ни изморява. Затова, колкото повече дейности са прехвърлени на подсъзнателния мозък, като навици, толкова по-малко трябва да мислим. Следователно, толкова повече енергия ще имаме, за да мислим, да се движим, да спортуваме, да оцеляваме и така нататък. Причината, поради която много пъти не можем да разберем хората и се чудим защо мислят по начина, по който мислят, е защото логически не можем да се поставим на тяхното място. Някои хора ще харесат това видео и ще намерят стойност в него. Други няма да го разберат или просто няма да го харесат. И причината е защото всеки вижда светът различно.
А света го виждаш не през очите си, а през подсъзнанието си. Това трябва да разберем. Затова е толкова важно какво мислим, какво си говорим и какво тъпчем в нашия мозък. Всичките тези умения и навици, които имаме, всичките вярвания за живота, те са се формирали чрез дълги репетиции и убеждения за реалността в подсъзнанието ни. Така сме програмирали подсъзнанието си. Ние живеем чрез тези убеждения. Те диктуват реалността ни. Ще направя видео как подсъзнанието управлява жизнено важни функции на тялото, които ни поддържат живи, и как да имплементираме в подсъзнанието позитивни убеждения за успех, здраве, любов, щастие и всичко, което желаем. И това е възможно, защото ние се превръщаме в това, което мислим.